София се проведе първото международно изложение за сватбени облекла «Балканика сватбено експо». На него си дадоха среща професионалистите от сферата на сватбената мода от България, Гърция, Италия и Турция. Участваха близо 40 авторитетни модни къщи и фирми, специализирани в булчинската сфера. Организаторите на изложението, компанията Експолайн, респективно Анета Пени, Ирини Бадзака и Ирена Алексиева, направиха така, че в продължение на 3 дни София да се превърне в балканска столица на сватбената индустрия, тъй като в хотел Шератон бяха показали и изложили своите произведения много търговци, вносители, производители, дизайнери, дистрибутори и собственици на магазини от сватбения бранш. Поне 3 причини издават значението на това събитие за българската модна индустрия. От една страна, думата «първо». Такова начинание несъмнено изисква смелост, а старта безсилен и лишен от плътността на начинаещия. На второ място, последиците от подобно успешно международно събитие градят положителния имидж на страната като средище на модата. На трето място, като пълноправен член на Европейския съюз, България и в частност българските модни творци са изправени пред нови възможности за просперитет в творчески и бизнес план. Шансът за среща с чуждестранни партньори със сигурност е начин за сверяване на часовника, както и за благородна и честна конкуренция.